слънчеви приятели! Надявам се всички да сте добре. Знам, че при вас времето е много хубаво и много слънчево, за разлика от това при мен, което със сигурност не е такова като при вас. При мен в Англия е малко, как да го обясна, облачно, после се появява малко слънце, но то е само за 5-10 минути. И да, общо взето доста страдам за хубавото и топло време, но какво да се прави, такъв е живота, за това се възползвайте на 100% от топлото и хубаво време и си изкарайте много хубаво и слънчево. Нека повече не говоря, да ви разкажа за какво ще правим днес. Ще ви покажа кои продукти за кожа и за грим обичам да използвам аз. Всички те са натурални, повечето от тях, някои от тях и органични. И искам да ви покажа как без токсични химикали може да постигнем един много натурален вид и свеж вид на кожата. Аз по принцип през по-голямата част от времето не използвам грим, не обичам да се гримирам, повечето пъти хода абсолютно без грим. Сутрин само си слагам крем, оправям си малко веждите и оправям, разбирате, че малко ги сресвам. И това е, излизам абсолютно така, нямам никакъв проблем да хода без грим, даже напротив, обичам да се гледам без грим. Но има и случаи и дни, в които обичам да се гримирам и да изглеждам по-знаете така момичешки, да се чувствам по-женствена с грим, това със сигурност гримът ни го дава на нас момичетата и е винаги хубаво да се гримираме, изпитвам едно такова релаксиращо усещане. Не знам при вас как, момичета, сигурно си вие обичате да се гримирате. И така, нека да започваме с грима. Аз в момента съм абсолютно без нищо на кожата си. Всъщност имам крем, но той беше сложен чак сутринта. Още сутринта и сега си слагам една лента за коса. Впрочем, въобще не знам как ще се получи това видео, защото гледала съм много момичета как правят такива видеа и винаги ми е било интересно. Но аз лично никога не съм мислила, че ще седна да правя видео за грим. Но ето, момента дойде. Ще се правя на бюти гуру. Така. Първото нещо, което аз ще направя, е да си почистя лицето с ето тази мицеларна вода на Сукин. Тя ми е любимата мицеларна вода. Много я харесвам. Тя и тази на Мадара също така. Двете са ми фаворити. И гледам, специално с тази на Сукин въобще да не оставям вече. Обикновено не слагам нищо по кожата си. Кожата ми е доста чиста. Имам предвид, че не слагам нито фондиотен, нито коректори. Но в момента нещо не е много... Появили са се малко зачервявания тук-там. И сега ще ги оправим. Също така, за да имаме хубава кожа, трябва да гледаме какво хапваме. Повечето пресни зеленчуци и плодове, поне при мен, винаги действат безотказно. И когато хапна малко повече захарни изделия, които се старая по принцип да не ям, но въобще няма да ви лъжа, че съм ги изключила въобще. И след това веднага се отразява върху кожата, което е абсолютно доказателство какво правят с тези неща с нас. Първо ще започна с почистването на четките си. В принцип ги пера. Как е правилно да кажете? Че си перете четките или че ги миете? Не съм сигурна. Но сега само за да ги освежа ще използвам ето тези кърпички на EcoTools, които са за почистване на четки за грим. Обикновено обичам винаги да ги почиствам, дори да съм ги мила преди няколко дена и да не съм ги ползвала, пак обичам да си ги почиствам. Почиства се ето така с кръгообразни движения. Първото нещо, с което започвам, е ето този мус на лавера, който е в цвят Almond 05. И него си го нанасям, оставям ми доста малко, впрочем, от него. Писала съм нещо като ревю в Instagram страничката ми, може да го погледнете, ако искате да видите мнението ми за него. Взимам горе-долу ето такова количество и го разнасям по цялото лице
И по принцип го разнасям само с ръце. Или с Beauty Blender, но съм забелязала, че с него специално е много по-добре се нанася само с ръце. И трябва да се работи малко по-бързо, защото засъхва. Да, и го разнасям като кремче. Затова толкова много го харесвам, защото е много удобно. Не изисква нищо, кой знае с какво да се нанася. Придава на кожата много приятен вид. Успява да ми покрие веничките, което мен лично най-много ме притеснява, не мога да кажа, но да кажем, че това е нещо, което най-много се вижда при мен. Няма много голяма покривност, средна е. Така. Малко по бъртето. Обичам да нанасям и ето такава малко гроздова вода. Тази е на Caudalie Paris. Няма представа как се произнася. Ето тази. Продължаваме с базата за очи, която използвам. Тя е на Lavera. Използвам я от доста време и много я харесвам. Слагам само, че много малко количество от нея. Изключително малко. Сега ще ви покажа колко. Горе-долу толкова, защото... аз как бързо ви го таковах, не знам дали видяхте, но да, много маничко. Защото тя е много течна и засъхва много бавно и т.е. ако се сложи прекалено много голямо количество, става обратният ефект. Вместо да задържи сенките, ги събира и става много грозно. Така че слагам много маничко. Сложа балсам за устни, който ще сложа на Crazy Rumors с кола. Единственият начин, по който консумирам кола е на гланца. И сега ще използвам любимата ми палитра с сенки на Lily Lolo Laid Bare. Тя е с само натурални цветове. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето така, малко е мръсничка, защото доста е използвана. Аз най-често използвам ето този първият цвят, то си личи. Втория също така доста често го използвам. И ето този кафевият, който е малко по-натурално кафяв, който го използвам в сгъвката. И нека да започваме с сенките. Използвам четките на... които паднах. Използвам четките на EcoTools. Ето тази, която се води... не знам каква четка. Ето тази четка. И взимам първият цвят, който е ето този първият от... не знам откъде е. Този долу. Много сложно така да се показва. Браво на момичетата, които правят такива клипове всеки ден. Харесвам този цвят, защото с него успявам да си покрия всички венички. Така, нанасям го по целия клепач, след което ще прелея ето тази четка на Soul Eco. Тези четки на Soul Eco са супер пухкави и мекички. Момичета, искам да ви кажа, че това с преливането въобще не съм сигурна, че го правя както трябва. Имам предвид толкова грим уроци съм гледала и всичко, което чуваме. И сега, прелейте добре. И аз си мисля, какво да преливам толкова? Нещо там мацам с четката и хайде. Важно е да е забавно. Сега взимам една много по-мъничка четка. Ето тази. За моето мъничко ученице. И ще използвам ето, в момент да го махна това нещо отвътре. Ще използвам ето този цвят тук. Кафевичкият и го използвам само в сгъвката.
Опитвам се да направя нещо като линия, за да мога да направя... да придам повече дълбочина на окото. Да гледайте сега как го нанасям. Ще го размажа. Ще го блендирам. Целта на този грим, както ви казах, е да го направя много естествен. Така. И сега пак взимам да преливам, само че с друга четка след от тази. И блендваме, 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 блендваме. Сега отдолу, долната част на клепача, ще сложа от същите кафеви сенки, които ви показах преди мъничко. И ги слагам само ето така в края на окото. Сме готови са сенките. Супер лесно и бързо, както ви казах. Нищо кой знае какво. Като спирала използвам любимата ми отново на Лили Льолю. Която е единствената спирала, която успява да направи миглите ми толкова обемни. Чакам да изтине. Да изсъхне първия слой, ще нанеса втори. През това време ще сложа малко и на долните мигли. Изцапах се с спирала, разбира се, но това го оправям след това просто с една малка клечка за уши и така. И това е. Също така използвам и за веждите си, използвам ето тази спирала на Alverde в цвят 01 блонд. Това е единствено нещо, което правя на веждите си. Слагам спирала. Така, слагаме втори слой от спиралата и почти сме готови. Остана само да сложим малко хайлайт и бронзант. Използвам отново на Лили Льолю. Той се води и за скулптуриране и за блясък. Изглежда ето така. Това е хайлайт тук, това е бронзера. Бронзера е много приятен. И какво правя аз? Нещо много просто. С чиста четка. Първо взимам от хайлайтера и го нанасям ето така тук. И от другата страна също. Малко на наслето. И след това, със същата четка, някои хора може да ми стане странно, но на мен това съм установила, че ми върши най-добре работа. Взимам от бронзера и леко затоплям тук. След това взимам една по-голяма четка, ето такава, пак чиста, и нанасям ето така нагоре, за да мога хубаво да ги блендна. Да съм сигурна, че всичко е наред. И така. Последно ще използвам за устните си ето този молив за устни на Neve Cosmetics пастело в цвят Natural Lip Color. Нещо, което не харесвам в продуктите на Neve Cosmetics, специално в моливите, винаги на всичките им продукти, на този молив тук имам още един молив, който е за очи. Всичките им се цепат, този вече трябва даже да го изхвърля, всичките им се цепат капачките, отвратително е. Това е единствено нещо, което не харесвам. Иначе самите моливи са много дълготрайни, тези за устни, много дълготрайни и създават много
приятен цвят. И така, готова съм. Малко да оправим тази буйна коса. Така изглежда готовият грим. Надявам се ви хареса. Както виждате е супер бързо, много лесно, с много по-малко продукти. И ще се видим много скоро в следващото видео. Чао и много целувки!